една нова машинка с плавно регулиране на зарядното напрежение от 0 до 16,2 волта. Ето. Ето. Спокойно може да се зареди литиево-ионна батерийка една. След това може да се зареди едно 6 волтово акумулаторче на 7, 2, 3, 4. След това може да се зареди автомобилен акумулатор в буферен режим на 13,8-14 волта. След това може стандартен заряд да се направи на автомобилен акумулатор 14,7 волта. И тук вече презареждането 16,2 волта. Но напрежението се избира при откачена от акумулатора клема, защото в противен случай ще ви покажа какво ще се случи. Сега тук ще му задам 14,7 волта. 14 волта ще му задам. Вижте какво ще се случи, когато включа клемата на акумулатора. Зарядното започна да показва реалното напрежение върху акумулатора. Но имаме зададено 14 волта имаме зададено. Сега започвам да увеличавам тока. Ето, давам му 1, 2, 3 ампера. Примерно. И виждаме как расте напрежението върху акумулатора. Ако му увеличим тока, ще стане по-бързо. 5-6 ампера, ако му дадем. Това е 60 ампер часов акумулатор. Ето 13,9, 14 и тока започна да спада. Така. Само да ви напомня, че когато изберем 16,2 волта на този 60 ампер часов акумулатор, не бива да му се подава максимално допустимия ток, т.е. 6 ампера. Трябва да се зарежда примерно на 2 ампера и половина, 3, нещо от този род, наполовина. Наполовина от максимално допустимия. Ето, дигам го до 16,2, но той ще започне бавно, процесът започва бавно и когато се достигне напрежението 16,2, няма да го има загряването, което иначе ще се получи, ако тока е голям. Процесите протичат по-плавно и така.